Кралев дол винаги е било едно от най-атрактивните и благоустроени села в Пернишка община. И името му е такова – Кралско. През римско време тук минавал важен път, свързващ Европа с империята. Тук е роден Паисий Хилендарски. Преди 1989 година това е едно от първите села в общината с изградена канализация, водопровод и асфалтирани улици. А телефонните номера били градски. Днес хората тук наричат Кралев дол село от градски тип. И макар че асфалтът от преди години вече се е понапукал, а потомците на Паисий учат в съседни села, защото тук няма училище, говорят с обич за селото си и милеят за него. Такава е и Любка Томова. Любка вижда големия потенциал, който селото има и има идеи да го развие в полза на хората тук. Сега е кандидат за кмет на Кралев дол. Селото има добре изградена инфраструктура, но всичко, което е било строено тук преди 1989 година, вече започва да се разпада. Улиците се вече разкопаха, дупки се появиха, не се поддържа асфалтовата мрежа по улиците или ако се правят някакви частични козметични ремонти, то е много малко. В инфраструктурата сме набелязали поддръжка и преасфалтиране на голяма част от улиците, най-вече в крайните квартали, защото знае се, че централната е наред. Друго залегнало в нашата програма е да се направи преозначаване на улиците с поставяне на табели, защото Кралев дол е село от градски тип. Значи ние поръчаме таксита, ние поръчаме бърза помощ, ние поръчаме всичко, но сме нужни да чакаме хората на центъра, защото не могат да се ориентират. Най-голямата болка на хората тук е, че училището е затворено. Любка обаче е решила и вече е направила съответните консултации да работи за разкриването на филиал на детска градина в селото, за да улесни младите родители, които сега водят всеки ден децата си до съседни населени места. Ще проучиме какви са възможностите и колко са ни на брой дечицата до 5 годишна възраст. Значи замислено е да се открие филиал към детска градина Даскалово, която да бъде на територията на Кралев дол. Възрастните хора също имат нужда от много неща. В нашето село няма клуб на пенсионера. Като навсякъде и тук повече са пенсионерите. Така че би трябвало да помислим и за тях. Другото нещо, което примерно липсва в нашето село, това е, имаме оборудван зъболекарски кабинет, доколкото знам. Да привлечеме внимание и възможности, поне в седмицата веднъж да имаме лекар и зъболекар. Любка Томова е помислила и за социално слабите жители на селото. Социално слабите хора в Кралев дол до сега не са включвани в социалния патронаж. Да направим такава връзка и да можем да удовлетвориме възрастните хора. Това за тях ще бъде прекрасна помощ. Кралев дол има прекрасни дадености за развитие на туризъм. Селото е разположено в склоновете на Голо бърдо. Голо бърдо планината е проходима от всякъде. Тя е прекрасна за отдих и за почивка. Има много хубава природа, има много вода, чешми. Преди години тук работеше една от най-хубавите хижи в околността. Сега сградата пустее, а пътят до там е разбит. Виждате тук нагоре и пътя, асфалтовия път, който отива до хижата. В лево тази чешмичка, която е, и беше направено едно паркче, където възрастните хора, пък и младите отиваха до чешмата, наливаха си вода, седеха, почиваха, но сега това нещо е занемарено. Хижата, която тогава беше направена също на доброволни трудови начала, в момента е в, да не кажа вече е в почти разрушено състояние, в силно окаяно състояние и всеки момент може да се срути. В програмата на нашия кандидат за кмет е застъпено именно това нещо. Да се влезне във връзка с община Перник и да се създаде необходими инициативен комитет за ремонтиране на хижата, за създаване на условия за почивка на хората от село Кралев дол, така както на времето почиваха, и да се осъществи връзката хижа
Кралев-дол с хижа Славей. Земята тук е наситена с история, следите на която водят до древни римски времена. Читалището, което беше започнато да се строи, при разкопките се откриха такива римски исторически следи. Беше спрен временно строежа, дойдеха специалисти, архитекти и други, които измениха самия проект, повдигнаха го на определени колони и се създаде външен музей. Музея представляваше голем интерес, идваха туристи, но в последствие това нещо се занемари. Кралев-дол се слави и като родното място на Паисий. Тук наблизо от мястото, където стоиме, имаше преди години един паметник, дървен кръст, който беше ми казано, че е гроба на Лаврентий, бащата на Паисий. Намираме се в Паисиева махала, имаме Паисиева чешма. Всичко това сигурно води до някъде. Любка Томова има идеи да разшири дейността на читалището, да възстанови фолклорната група и да създаде условия за занимание на младите хора. Значи в моята програма е залегнало най-вече подобряване дейността на читалището, възвръщане на фолклорната група, идея. Ще предложим на младите хора, примерно, за активно включване в тази дейност. Преди години, даже в Кралев-дол имаше и артистична трупа, която бих искала да се върне отново. Това, което я вдъхновява да работи за селото си и за хората, е любовта към мястото, където е родена и израснала. Тук ми е мила всяка птичка и всяка мъничка травичка.